Здравейте, хора, човешки, аз Матио. Сега виждате, че ще играем на GTA и на двете телефончета, на iPhone и Samsung Galaxy S7. И така, много по-известният телефон е това. Телефона е тук, казвам ви го. Добре, първо ще играем на iPhone. Така. Тук не съм. Всичко, което Доган му подаде, той го хваща здраво и го не пуска. Добре, имате ли други будни аналоги? Колкото искате. Първата, която ми идва на ума, тъй. е като Мерсидес. Драпа да я взема стационалния път, сега е голова. Хубав въпрос, как сериозно изведнъж. Ами, какво става? Вчера бяхме шокирани. Бяхме шокирани, че прокуратурата е повдигнала обвинение на Делян. Това е все едно. Какво става тук? Те много е готино. Те, ари, давай. Сега, това да повдигнат на Делян и се оплаши. Добре. Естествено, че гочината им да ти се скара. Тук може да се качи. Така, виждате, че едни същи колеса, едни същи. Ама телефонки са такива. Сега ще ви покажа айфона. Красив е такъв. Опа, не гледайте той. Здравейте, хора, човешки, аз съм Матио. Виждате, че това е Samsung Galaxy S7. Така, то е iPhone 7. Така, тези телефони са най-известните, така никой не може да ги победи. А той е Samsung Galaxy. Той е най-добрите телефони. Той е от най-добрите Samsung, така че така просто да почвам щупим и двата телефона. Вижда, че Samsung малко е щупен и iPhone. Вижте, iPhone още не е щупен. Сам Samsung тук е щупен, вижте го. Сега ще щупим малко iPhone. Сега аз така просто така е.
Сега ще го щупим. Дай. 1, 2, 3. Давай. О! Ама не искам да си чупя телефона. Така че то... После дам на ремонт. Те... Анте! То е много здрав телефон. Ева, здраве. Малко го сгънах. Малко с малко. Не става повече. Добре. Така точно, но аз повече няма да си чупя телефона, само показах как. Здравейте хора, аз съм чуват, сега излезе, че шикнем на телефона ми. Ай, почвай. Зарежда. Давай, айде. Да, Counter-Strike, така. Просто ми е така, като но така е. Ей, това ще сме, защото повече въобще на това ще. Добре, да тръгваме. Хора, и сега ще се върна. Готово върна смисъл. Да играем. Чакайте. Слагам бомбата. Ей, продължаваме с играта. Човек, аз ще бяга малко. Да. И ба! Ото малко. Да изпим такова. Ате. Напред. Чай, не. Увидях един. Това. Оф, ще вземем ножа. Браво на мене, но съм добър човек. Мокизъм повече някакво съотничка. Просто казвам как играя. Чао хора.
Ти беше от клипа, така че чао хора.